Така, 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 така. Няма да идеш ръце. Мама ни дава. Да знаеш, че веднъж приемете няма връщане назад. Ако се откажа, което е невъзможно, пак ще си получиш парите. Дупля. Дай мама ръчичка. Аз не съм ти паша. Не, щом го казва Фириозан, значи е така. Не е вярно. Добре, а какъв си тогава? Кажи ми. Внучето на баба. Прав си. Така е. Какво ще правите днес? Ще ходим на курс по плуване и ще се запознаем Ей, с другите Поли! деца в групата. Поли! И къде тръгна? Полинка! Няма ли да пиеш едно кафе? Може би пък. Какво се случва на тези, които не слушат Фиродан? Перпане им ушите. Вот. Кафе ли каза? Да. Вот на кюптето. Хайде, ела тук, ела. А видя ли и Пек? Така, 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 така. Тук има Марко и тук има Марко. Тук има две зайчета и тук още има три. Хи-хи-хи-хи. Дъга, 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 дъга. Да? Вот. Айде, стави. Айде, стави, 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 стави. Къде се набираш ти, бе? Къде ще ходиш ти, бе? Кълпазанено.